8 август дрон навлезе във въздушното пространство на България и се взриви на 100 метра от границата с Румъния. Безпилотният апарат падна в непосредствена близост до бившия граничен пункт Кардам и на около 1000 метра от българската компресорна станция на Трансбалканския газопровод. Сега ще чуем мнението по темата на инженер Петър Георгиев, съпредседател на Сдружение Българска отбранителна индустрия академик Стефан Воденичаров и изпълнителен директор на компанията Самел 90, която произвежда системи за детекция и заглушаване на дронове. Добро утро! Добро утро! Благодаря, че се присъединявате към нас, инженер Георгиев. Какви изводи си направихте вие от този инцидент? Какво да ви кажа, изводите аз съм си ги направил от преди 3-4 години и от тогава произвеждаме такива неща, които биха противодействали на такива устройства, които некои се опитват да кажат, че това е случайно. За мен нищо случайно не се случва. И това, че не взимаме мерки, а след като се случват нещата, вие сам казахте, че пада на 1000 метра от трансграничния газопровод или там